Здравейте, казвам се Симона Пейчева и сега ще ви покажа един атрактивен имот чрез новата платформа за 360 градусова визуализация Огледи.bg. По време на цялото видео може да се съсредоточите върху мен или всичко, което се намира около мен. Това е възможно благодарение на новата технология, която използваме за визуализация. С вашите VR очила може да видите и по-реален ефект, разбира се. Повярвайте ми, усещането е несравнимо. Намираме се в квартал Младост 1. Сега ще ви покажем апартамента, в който сме. Намираме се в неговата всекидневна, изключително уютно обзаведена, с всякакъв вид удобства. Тя разполага и с балкон. Последвайте ме, за да видите удобствата, които има той. Западно разположен, с гледка към планина Витоша. Може да се наслаждавате всяка сутрин. Сега, нека да преминем и към двете спални, с които апартаментът разполага. Те, разбира се, са непреходни. Преминаваме към коридора, който разполага с голям гардероб. Удобство за всеки един апартамент. Ето ни, намираме се и в първата спалня. Обзаведена е отново с изключителна гледка към планина Витоша. Това е по-малката ни спалня. Нека да видим и втората, с която разполага апартаментът. По-голяма от първата, с огромен гардероб за дамите. Отново всичко в спалнята обзаведено. Имаме и също тук гледка към природата. Няма нищо по-хубаво от това сутрин, когато се събудиш, да погледнеш навън. Нека да преминем и към две от баните, с които разполага апартаментът. Първата, която е доста по-голяма, с всякакъв вид удобства. И разбира се, имаме и втора баня, която се намира ето тук. Тя е за гостите. Това е един атрактивен начин да покажете вашите имоти. Ако имате желание те да бъдат показани по този начин, обърнете се към нас, Огледи.bg, различната гледна точка.